Добро утро, Магда. Носи ти от твоите бомбони. Закуси, нали? Хубаво. Петре. Сам човек, какво да прави? Алло? Тази блуза твой ли е или е моя? Не знам. Той ще идва. Така каза. Магда ще има посещение, той ще идва.
Магда, да нямаш рожден ден днес. Знае. Ама някой ще идва. Става днеска, бе.